И здравейте всички, които гледат видео. Днес правим ревю на сервера DDC Craft. Не, DDC Night. Нека започна с ревюто. Първият кит member ви дам тия материали и още неща. Това го махаме, това го слагаме, и да, че снимам в този сервер. Следващия кит е година. Ето ви го кит на година. И да, нека започнем с варпането. Извинете за паузата, сега сме на Warpaint. Тук си купувате пофанки и такива неща и скачате на PvP, си издухвате с всички. И да, същия Warpaint event. Чакате 4 секунди и видите репортва. И това е Warp Event. В този звук не знам. Да, ето го Warp Event. Тук ви слагат, сигурно ще ви слагат често на главата и ви трябва да ви твърдите. И да, следващия Warp е. Warp. Значи Event 2 и Event 3 няма да ги разглеждам. Съобщи на същата цяло отиваме директно на Warp Food. Тук влизате и почвате да си биете нещата. Ето така, не взимате нещата. Това е. Следващия Warp е Free. Аз даже знам къде е Free-то. Давай сега. Ще телепортнем на Free. Ето. Тук си взимате Free item. Следващия Warp е Warp парцеле. На Warp парцеле скупувате под. Ако искате да клеймите някой, просто пишете, отидете на под и пишете на командата кой, не. И да, следващия Warp е пранк. Не знам какво се прави, ще не пранка. Да, сори за шума. И да. Тук с слив са май, не знам. Да, има баяси хора, 31 хора са. 10 часа. Следващия Warp е PvP. PvP, да. Сега отиваме на PvP-то. Същия софтсар номер 10. И тук нали излизате на PvP-то и се мачкат с тея. Но също съм за PvP. Също съм нуб. Дайте и свързаната. Върше. Да. Ето. Същия Warp е той ме дразни с ковички. Да. Че не са в момента на ресниха. Как да си направите рез, как да добавите някой човек реса, как да помахнете, как да се телепортнете на реса и такива неща. Същия Warp е и да извинете. Warp. Пак да прекъсвам. Трябваше да прекъснем и следващия Warp. Сервера е Shop. Да. Ето го шопа.
Не са чак толкова много нещата. Защото има много било. Не знам защо. Нека минаваме на следващия ларп. Следващия ларп е SMS. Без че от това за обърнем. Тук ако искате станете при рамки, някой рамк, чакате ли някой Император. Император ранг е 10 лева. Кинг ранг е 5 лева. Чампион е 4 лева. Спартан е 2 лева. Елит е 1 лев. И това е. Следващия лап е Спринт. Тук за евентите ви го пускат това и вие се състезавате, който ми на първи печели. Следващия ларп е став. Не знам какво се прави на став. Да, ето. Став, не знам. Това е маса, кои са дневните такива неща. И сега отиваме на последния ларп, който е ларп трейд. Ето. Сега излизате от тук, ходите си на там. Ето. Примерно тук е един човек. И ние му първата направила храна. И той би трябва да ви върне храната, но ако не иска да ви върне, пише там на админа. Админа му бърка в инвентара. И после ви дава нещата. Но нека да имаме спавна. И това ще открепа. И това от клипа. Надявам се ви харесало и чао чао.